снимам рекичката, как се заплува. Ето така, виж как се оплуват. Ето, тая рекичка пристана питейна вода. Ето рекичката, виж ли? Ето сега аз ще се зърна тук. Няма чекайте в ръцете. И чудо там отдоле да си остая. Къде е тук някъде? Ето ще го остана и ще си обикалям. Защото тази водичка е прекрасна. После ще дойда пак от тук, да си взема чеките. Тук ще правят някакво снимане. И аз ще снимам. Защото са били на концерт цяла нощ и са легнали и спът. Да, так. Сега е много разбунтуван океан. Пак от тази водичка отивам. Вижте, е топличка. Има отлив. И отида до тук водата, а сега гледай къде е отишла. Това е... Океана е... 6-7 метра. Големи вълни. Ей сега. Вижте там се вижда. Ей какъв е океан. Ей какъв е бурен. Това е страхотен океан. Водата студена. Виждам се повече вълни. Даже ми намокри гащите. Почва да е прилив. Дай се качи. Гониме. Ей, спасителите и те са тук така. Докато дойда тук, избегаха над 2000 народ. Беше прашкано с хората. Това е най-пресният репортаж. И с този репортаж сега се сещам, че може много лошо да се е случило в живота. Обаче и съдбата си знае работата.
даде ми тук да поживее малко в рая на земята. А после вече в какъв рай ще съм, не знам. Това ще определи Господ. Но за сега е добре.